Сещате се подкаста с Такър Карлсон и Тос и Майкъл Сейлър, нали? Ето този подкаст. От преди 9 дена, час и 20 минути е, изгледа го, публикува го на Facebook страницата си, окей? Okay? Изгледа го и го публикувах на Facebook страницата си. Аз много рядко публикувам неща на Facebook страницата си. Казвам с собствения профил в Facebook. Пламен. Аха, ето. Това, което искам да покажа, че не съм го публикувал. Скромно долу. Ето. Невероятен подкаст с Майкъл Сейлър. Не пропускайте. Заслужава се всяка отделена минута. На 2 декември съм го публикувал веднага, като гледах подкаста. Отново, рядко публикувам неща. Но когато ги публикувам, значи са важни. Този подкаст беше феноменален. Ужасно добър. И в него видя човек, който последните 5 години се пресмива на биткоина, атакува биткоина, обяснява, че е едно пълнце, че е един балон, че нищо не стои зад него, даже пусна началото. Много от вас хора има, които са напълно наясни, които има нещо, което се казва биткоин, даже го каза странно. Биткоин е, просто кажи думата биткоин, колко трудно може да бъде. И вика, и този себе си нали говори, вика, и аз съм скептичен от тях, от тия като цяло криптовалутите. И дори съм дисмисив, не може да се как е дисмисив на български, но нали така омалважава ги, присмива им се. Но като минават годините и стана очевидно за всички, това нещо просто не изчезва. Просто изчезва. Аз го мразя, аз не го хареса, смятам, че шега, смятам, че простия, смятам, че балон, смятам, че е лалета, смятам, че пипироди, обаче то не изчезва, е. И така нататък. Това е подкаст. И въпросът е, че този човек по време на този подкаст беше наистина orange peelнат, се казва на английски. Беше му дадено оранжевото хапче. Беше образован на тема биткоин. И нека да видим в последният му сегмент какво той говори. Има много неща за модерната теория на икономиката, които са много важни, но много трудни да се разберат. И дори има хора, които формулират тия теории, обаче реално не ги разбират. И затова те са такива хора, които никой не може да обяснят нещо на просто елементарен език. But there is one core economic fact that everybody, even those of us with poor math skills, grasp instantly, and that's when we're getting poor. Но има едно нещо, един икономически факт, който всички, дори тия, които не разбираме от математика, нали? Разбираме, когато се случва. И какво е то? Когато обедняваме. How do you know you're getting poor? Well, you know you're getting poor when you don't have enough money to do the things that you once did. You are... Как да разбереш, че си станал по-беден ли? Не разбираш, че си станал по-беден, когато нямаш достатъчно пари да направиш нещо, което преди това си може да си го позволиш. И се чувстваш, че се движиш назад, правиш стъпки назад. И се чувстваш, че напред се движиш, обаче си правиш стъпки назад. И това е нещо много опасно и нещо много плашещо. Единственото нещо, което прави американеца беден по-бързо от инфлацията, е armed robbery. Бъдат ограбят с пистолет на главата. Това е единственото нещо, което кара американците да обедняват по-бързо. Смятайте какви силни думи от този човек, който има милионна аудитория. Милионна. Now finance moguls who borrow money for a living love inflation. It makes their debt cheaper. It's a good thing for them. But everyone else hates it because it crushes them in ways that are very obvious day to day. So with that in mind, the new inflation numbers are out and they're the worst this country has seen in nearly 40 years. И обзето говоря за тези, които нали, имат дълг, че реално се обесценява дълга, което е добре за тях, но всички останали е кофти. И дойдоха новите цифри на инфлацията. Дайте видим какви са новите цифри за инфлацията. According to the Consumer Price Index, inflation is up almost 7% over the past... Според CPI, Consumer Price Index, индекса на инфлацията, една как казвам на български, вече сме на почти 7% инфлация. Представете ли, 6,8% не чува, но от години насам, от 40 години насам. The problem is... The reality is much worse than that. Проблемът е, че реалността е много по-зле. And that's because the consumer index is useless as a guide to life in America, doesn't it? И това е защото CPI, индексът, който използват политиците да кажат колко е инфлацията, е напълно безполезен, погрешен, невярен
за това да ни покажа колко е инфлацията. Отново, много е важна перспективата. Той човек има милиони хора, които го гледат по същия начин, по който вие гледате Добро до крипто всеки епизод. Има милиони хора, които гледат неговото предаване всеки епизод и му имат голямо доверие и слушат с голяма, как да кажа, смисъл неговите думи. И това е човек, който с години се е присмил на биткоина, на криптовалути, измами, пирамиди, наркотици, само за нелегални действия се използват, така нататък. И днеска той казва, че правителството използва CPI и CPI е напълно безполезен инструмент за измерване на инфлацията. Actually measure the cost of living. In that way it is a lie. It's a rigged government number, one of many. Защото ако това би трябвало да ти измерва колко ти струва да живееш, просто не е вярно. Това е един rigged, казва, който означава нагласен, лъжовен инструмент, който използва правителството да лъже населението. The CPI is calculated by assigning relative weight to different categories of goods. Начинът, по който работи CPI индекса, колко е инфлацията, работи по този начин, че се слага различна тежест на различни категории продукти. Обаче, като ги променяш тежестите, ти можеш винаги да си нагласиш да е ниска инфлацията, като кажеш слагам голяма тежест на нещо, на което му е скочила цената. Малка тежест на нещо, на което много му е скочила цената. Very complex series of formulas. Some of them were formulated in good faith, others were designed to deceive you. Някои, нали, използват една различни формули, някои формули са създадени наистина, просто защото смятали така е най-добре, а други формули са създадени буквално единствено само с цел да излъжат народа. Този човек го казва на милиони зрители, които имат голямо доверие. But in effect, the bottom line is the CPI does a very bad job of measuring how much it actually costs to live in this country. Без значение всичко, което казахме до момента, същественото и най-важното е следното нещо. CPI, индексът на инфлацията, върши много лоша работа в това да измери колко е инфлацията. For example, gas prices. In the CPI, gas prices constitute less than 4% of the total value of the products included. Например, цената на бензина. Бензина в CPI индекса влияе само 4% от това колко е такова, колко е как така се, колко е инфлацията. И сега е следния въпрос. Вие колко процента от разходите ви отиват за гориво? Колко процент? Нали? Ето сега пускам анкета. Колко процента от разходите ви отиват за гориво за бензин? Ако сте шофьор, ако не сте шофьор, не се брои. Така че първият отговор ще бъде не съм шофьор. Вторият ще бъде такова. Та, колко процента от разходите ви отиват за гориво? Не съм шофьор. До 4%. Към 10%, към 20% или нагоре. Значи, при мене аз имам найем, имам храна, имам там интернет, не знам с кой, не знам с кой, не знам с какво. За бензин, зависимо от това дали пътувам из страната, средно аз на пътуване давам 200 лева за гориво. Кое е малко пътуване, ако е до 200-300 км. Ако ходя до Бургас и обратно, това са 700 км. 700 км с мустанга ми е 300 и кусур ля бензин. 300 ля бензин давам. Нали? На месец. 300 ля. Нали? Ако ходя един път до Бургас с колата, ми е 300 ля. Един път. На месеца. До Бургас. 300 ля. Чек. Псо. Нама ми е 1000 ля. Ма то стана 30% от разходите ми. Там 25% от разходите ми са бензин. Сега естествено не съм само това разходите. Като баеш другите неща, не знам с какво. Ми не знам, някъде поне 10%. Това е само за едно ходене. Ми в града се движа, ми не знам с какво. Те аз знам, според мен е поне 10%. Поне 10% ми е разхода в месеца отива за гориво. И съответно, да, на мен ми пука колко вдигат горивото. Пука ми. Много набързо показва анкетата, защото вече гласуваха 70 и кусор човека. Не съм шофьора 20%. До 4% 30%, към 10% 30%, към 20% или нагоре 17% от хората гласуваха. Now that's realistic if you happen to live in say Manhattan, where pretty much nobody drives a car. И вика точно това. Дета сега го обяснях, нали? Вика това може да е реалистично, само 4% да ти пука колко се вдига горивото, ако живееш в Манхатън, в центъра на София, на Нью Йорк, където никъде не никой не ползва кола, всеки ползва таксита.
или метрото. But if you have a car and you drive more than a few miles to work every day, that's ridiculous. Но ако имаш кола и караш всеки ден до работа, ми това е абсурдно да кажеш само 4%, ми е важно за разходите ми, колко ще ми се вдигне бензина. Because for you, gas prices are a far larger part of your budget. Ето, нали същите неща, дето аз ти казвам. Не помня какво е говорил, просто размишлявам и доста подобни неща казваме. Та той казва, нали, че голяма част от бюджета ти съответно ще бъде в бензин, ако всеки ден пътуваш до работа с колата. And yet all of this is ignored by the CPI. Но всичко това бива игнорирано от Consumer Price Index-а, който буквално е направен за да те лъжи. You don't need to be an economist to understand this. Не ти е нужно да си голям икономист, за да го схванеш това, нали? Елементарно е, нали? Тук толкова всичко го разбрахме. Нали, каква е логиката? Не е нужно да си икономист с 5 висшата, нали? Не е нужно да си баба Еле, не е нужно да си там Джером Пол. Нали? Елементарно е, буквално. Не сме чак толкова прости. Абе, чукундури сме, ма не сме чак толкова прости. The bottom line is, these are not accurate numbers. Какъв е извода? Това просто не са вярни цифри. CPI-а не показва реалистично колко е инфлацията. But they were put together by people who we consider very smart. So you have... Но в същото време CPI-а, индекса на инфлацията, е създаден от хора, които ние смятаме, че са много умни. Нали? Те все пак са там. Те в правителството работят, те са регулатори, те са економисти. Е, значи трябва много са в част хората, много са интелигентни. Нали? Have to ask yourself, why are these numbers inaccurate? И съответно се запитваш, е добре, като толкова умни хора работят за тия неща и ги измислят тия неща и ги правят тия неща, защо тогава не са вярни данните, които ни дават? Защо? Think about it. The Consumer Price Index measures the downside of federal economic policy. Това, което прави CPI, индекса на инфлацията, е да измери точно колко биваме прецакани от ново принтираните пари. Защото, ако ни принтираш нови пари, няма нещата да поскъпват от само себе си. Да, понякога може да имаш поради други причини поскъпване. Примерно, имало някъде ураган, наводнение, не знам си какво. Сещам се едно време така, в Азия имаш някакви наводнения, в Тайланд къде. И съответно хардис, които се умножиха по двое, по три цената. Нали? Има такива неща. Но като цяло цените се вдигат общо заради инфлацията. So let's say you printed too many US dollars. You want... Нека да кажем, че си изпринтирал изведнъж твърде много щатски долари. С които искаш, само забележете, много силни думи от този човек, много силни думи. Изпринтирал си твърде много долари, с които искаш да ги похарчиш за напълно безсмислени правителствени програми. И нека да напомня за това, което беше Илон Мъск казал. Нали? Какво беше казал Илон Мъск? Че правителството доказано, фактически, исторически погледнато, показва отново и отново и отново, че не се справя добре в това да разпределя добре парите. Неефективни и неефикасни са в това. А когато имаш един бизнес, който просперира, който се движи добре, той очевидно знае как да си харчи парите, щом продължава да расте. И защо, само забележете, каза, изхарчаш сумата тия пари върху някакви безсмислени програми, защо? За да има пари за тия деца ти дали донорс, децата подкупили буквално, нали? Защото кой гласува, къде се изхарчат парите, къде се отиват бюджет? Политиците. В същото време в щатите съществува така нареченото лобиване, което какво означава? Бизнесмени ти дават пари, буквално официално бизнесмени дават пари на политици. Официално. Публично. Защо? Защото, нали, след това да регулираш по-добре моята сфера. Нали? Което какво означава? След това штурим пътчета, които са нужни, штурим всякакви глупости, които са нужни, даваме субсидии на бизнеси, които нямат нужда от субсидия, даже са излишни бизнеси. You would devalue your own currency, you would cause inflation, over time you would impoverish your own population. С времето ще направиш голяма инфлация и буквално с времето ще направиш собствената си популация по-бедна. Those would be the effects, but of course you would want to hide those effects. You didn't say... Такива биха били ефектите, но естествено това, което ти искаш да направиш като един политик, който са бутали пари под масата, е да скриеш този ефект. Как ще го скриеш? С CPI. С CPI, който казва 6%, 7%, а реалната инфлация 30%. They want to tell everybody that thanks to you the economy is great. И това, което искаш да направиш, е, че да можеш да казваш по новините и така нататък, че благодарение на тебе в момента икономиката е в страхотно състояние. And the Consumer Price Index allows politicians to do that. И благодарение на фалшивият индекс на инфлацията, CPI, политиците могат това нещо да го направят. The CPI allows reckless, economically illiterate leaders to hide the mess they have made. Вау, колко силни думи. CPI индекса позволява на пълни чукундури, буквално това каза думата чукундур на английски език,
Illiterate е чукундур на английски език. Пълни ни кадърънци да ни управляват. Това каза той току-що пред милионната си аудитория. И това е човек, който е от 20 години на телевизор. It's a conflict of interest if there ever was one. It's like pretty... Това е истински конфликт на интереси. Нали? Политици, които приемат пари под масата, след това да пишат закони, да регулират, да събират данъци, да принтират пари и след което да ги дават обратно на тия, които са ми пъхали пари под нас. Bernie Madoff in charge of the audit committee. What do you think is going to happen if you do that? Fake numbers allow fake economists to tell a fake story about what's actually happening to the country. Фалшиви цифри дават възможността на фалшиви економисти да казват фалшива история за това какво всъщност се случва в нашата държава. And they've definitely been doing that. И те го правят. Our economists have conveyed that they feel that the impact of our proposals will be transitory. Нашите економисти казват, че според тях влиянието на много принтирането на пари, което направихме, ще бъде само временно, то няма да продължи дълго. Економистите, на които разчита нашия президент, казват, че временно ще имаме инфлация. Всичките економисти, които аз познавам, казват, че това е временно. Инфлацията, която имаме в момента, е временна. Едни и същи неща казват. Ето е баба Елен. Сладката баба Елен с хубавата усмивка. Ще имаме само няколко месеца с висока инфлация. That, most economists, including me, believe will be transitory. Която повечето економисти, включително аз, смятаме, че ще е временно. Ето го и Джером Фел. Ние очакваме да имаме много високи цени или пък дори да имаме, че това нещо ще продължи да трае дълго време. Това ще бъде временно. The usual cavalcade of liars and dumb people. Maxine Waters on economic policy, please. Stay in your lane. But the last guy is regarded as very smart. His name is Jerome Powell. He is, believe it or not, the chairman of the Federal Reserve. И каза, нали, че пълните панари, които говорят на тема економика, реално ще не разберат тази тема, но вярваш ли не, последният човек, който видяхме, е някой много важен. Това е Джером Пол. Powell has now updated his assessment transitory after weeks of being laughed at. He no longer uses that. И той реши да си промени становището, след като вече седмици подред му се смяха, защото той каза, временна ще е инфлацията, и той вече каза, няма да е временна. That word transitory to describe inflation. But I think it's probably a good time to retire that word, Powell said. Too late, Jerome. No one believes you anymore. Но вече е твърде късно. Никой не ти има доверие, Джером Пол. No one ever did. Who's back? Никой не ти е имал доверие от тези, които са внимавали. Какво казваш, какво правиш? Attention. In fact, there's only one accurate way to measure inflation. Има само един елементарен и много точен начин, по който може да се измери инфлация. Познайте колко висши образования ви трябват, за да можете да измерите колко е инфлацията. Познайте. Едно, 2, 3, 5. Откъде ви трябва? От Винса във Варна става ли? Или трябва задължително от София, от УНСС трябва да им бъде задължително висшето образование, за да мога да измеря инфлацията? Познайте. Ми сега ще разберем. Магистърска степен трябва? Сега ще разберем. Вика, ето го начина, обаче поради някаква причина Централната банка все още не е разбрала как да мери инфлацията. Елементарно. Колко ти струваше преди една година да живееш тази държава спрямо струва тази година да живееш тази държава. It's not complicated. Не е сложно. Колко сложно е човек? Колко ми е найма миналата година, колко ми е найма тази година? Колко плаща за ток миналата година, колко плаща за ток тази година? Колко е хляба в магазина миналата година, колко хляба в магазина тази година? Колко беше бензин миналата година, колко е бензина тази година? Това е елементарно. Коста? Момент, извинявам се. Чек, съвсем сериозно това бъгна и в момента аз не чувам нищо, съответно и вие не чувате нищо.
Добре, тръгнаха с шоките. Is claiming. In the last year, the price of a used car... For example, has gone up by more than 30%. Beef prices have risen by 21%. In the last year, the price of the used car, for example, използваните коли 32% се вдигат цената. Gone up by more than 30%. Beef prices have risen by цената на месото 20%. 21%. Crude oil up 55%. Цената на бензина не съвсем, но няма че не, 55%. Lumber 35%. Wheat дърво 35%. 37%. Sugar 33%. Corn 39%. Palm oil 43%. Еди си какво 30%, еди си какво 40%. Но иначе инфлацията е 7%. Чек ти до магазина ходиш ли? Do you drink coffee in the morning? Ever? Oh, too bad. The price of coffee has risen 108% in the last year. Do you like breakfast? Обичаш ли да пиеш кафе сутринта? Ми ху, ма вече кафето е на двойна цена. Breakfast cereal? Oh, sorry. Oats are up 114%. Харесаш ли такива зърна закуска сутрин? Добре, няма проблем, но вече е 140% по-скъпа цена спрямо преди 12 месеца на същата дата. And those are the numbers you see on the label at the grocery store. И това са просто цените, които виждаш вътре на такова, на, нали, на етикетите в магазините. Но инфлацията не е само там. In addition to conventional inflation, consumers also face widespread shrinkflation. That's an informal term that economists use for the stealth shrinking of consumer products. И вика, това, което правят, нали, умните брандове, за да не си дигат твърде много цените, намалят пакета тихо малко, един същи пакет, един същи като опаковка, обаче все по-празен, все по-празен, и на него пише при това 100 грама, сега пише 90 грама, после ще пише 80 грама плюс 10 гратис. Уш. Не, ще пише 70, даже плюс 10 гратис. И ще мислиш, че имаш бонус. Никакъв бонус, човек, тя намалява опаковката. So companies sell you less for the same price. Компаниите ти продават по-малко за същата цена, ако не и за по-висока цена. Have you bought a Snickers bar recently? If it seems a lot smaller than it used to, that's because it is. Купува ли си Snickers шоколадче наскоро? Доста по-малки, отколкото беше преди време. Ако се струва така, да, праси. And those are the products you buy. Most people in this country still live indoors, and the cost of living indoors has risen dramatically. Rents in Southern California, for example, have tripled in a single year. И това са просто цените на храни, голива и така нататък, неща, които, нали, ги ползваме. Ами цената на жилищата, на наймите, вика, цената на наймите се утроила в един си кой щат. Inflation and migration. People from инфлация и миграция. Хората просто се местят, защото не могат си позволят да живеят. Не могат си позволят найма и отиват на различно място да живеят, просто защото им е твърде скъп найма. LA and Orange County moving to the Inland Empire in search of affordable housing are two reasons for the booming real estate market and the high rents in the Inland Empire. Some landlords have more than tripled rent prices in the last year. An apartment that is in not great area of Redlands, it used to go for $800 a month and we just noticed that it was up for $2,600 per month. От $800 на $2,600 найма на някакъв апартамент двустаен. Space hasn't changed, you know, it's like a two bedroom apartment with barely any livable space. $2,600 per month for a depressing little unit in a deeply crummy part of the state. That cost $800 a year ago. So that's what was going on in this country when Jerome Powell and Joe Biden were telling you that inflation was transitory. These people don't buy things or they... Това се случва докато Джером Пол, не знам с какво поставените лица, големите икономисти ти обясняват, инфлацията е времена, не е голяма инфлация. В същото време три пъти ти дигат найема. Тия хора не ходят ли в магазина, пита Такър? Дали не ходят до магазина или просто лъжат? Просто лъжат, за да не осъзнаваш как биваш прецакван, за да не се вдигаш на протест, за да не казваш не. Или може би знаете точно какво става, защото е невъзможно да си толкова сляп, за да не разбереш. Americans are seeing the side effects of inflation in their budgets. General Mills even announcing they're raising the prices of some of their cereals by up to 20%. The grand... Хората усещат инфлацията и им влияе зле на бюджета и еди си кои там си вдигали, еди си кой бранд така за кус, са вдигали с 20% продукта. Total of our Thanksgiving dinner was $51.25, more than 20% over last year's list. The Dollar Tree is... За едни същи закупени миналата година, където се строили $40, сега строят $50 на 20% увеличение на цените. Hiking its prices from $1 to $1.25 for... Ей, това е. Всичко по 1 лев, става всичко по 1 лев 25 стинки. For most items, if you're lucky enough to find ammo, you'll pay more for it. И това тук, нали, с техните патрони, защото, нали, там е позволено оръжията в много от щатите. И гледайте сега. This on the store shelf for about 60-65 cents around when... Това в момента струва 60 до 65 цента за един патрон. 60 до 65 цента. This would be normally somewhere around 20, you know, low 20 something cents around. Pizzeria. Докато преди това беше 20-21-2 цента. От 20-21-2 цента до 60-65 цента.
по 3 са цените на патроните. Нали сега, при нас това не е толкова релевантно, но хората там обичат да стрелят, обичат да ловуват и така нататък. Across the five boroughs are rising the price of a slice. Dollar slices are now up to $1.50. Those who eat with oil. Цената на пицата вдигната и тя двойка. We'll need to dig deeper this year. The average homeowner is probably going to pay about $500 more for the heating season than they did a year ago. $500 допълнително ще трябва да платят като цяло за отопление тази година в щата. Oh. So tell us again, Joe Biden, how inflation is at 7%. Така че отново президента Джо Байден, моля те кажи ми отново как инфлацията е 7%. Просто или са бавно развиващи, или ни манипулират и лъжат. Средно положение няма. Но това, което мен ме кефи и заради това отделям толкова много време на този клип, е за да покажа, че този човек се пробуди, този човек осъзнава какво се случва, този човек е против статуквото, този човек буквално ни помага в момента да пробудим народа, че не може да оставяме толкова важни неща от рода на монетарната политика в ръцете на няколко хора, които приемат пари под масата. Джанет Йелен има заплата от $200,000 на година. $200,000 на година. За две години тя ще получи $400,000 възнаграждение за работата, която тя свършва за Съединените американски щати. $400,000 за две години. В същото време Джанет Йелен, paid speaker is for 2 years. 7,2 милиона speaking fees за последните две години. Виждате ли? И това от Forbes и от 1 януари 2021 година. Същата Джанет Йелен, баба Йелен, красивата баба Йелен с хубавата усмивка, сладката баба Йелен, 7,2 милиона за 2 години. Само забележете, кое ще ти е по-важно, ако си някъде на постна работа и за 2 години те ти плащат $400,000, а в същото време под масата ти бутат 7,2 милиона. Кое ще е приоритет? Да обслужиш интересите на тия хора, които ти бутат 7 милиона в джоба, или да обслужиш интересите на народа, за който работиш, който е поставил там на пост да му служиш този народ, обаче те ще платят $400,000. Мисля, че малко конфликта интерес се получава. Ма, само малко. Read some more government numbers to us. What? И той вика, айде, президенте Джо Байден, прочети ни още малко циферчки. Нека да те чуем, кой искаш да ни кажеш. One group that would never even consider believing numbers like these, crap like this, is investors. Тези, които не вярват на такива цифри, тези, които въобще не им пука за тях, които не слушат Джо Байден, какво ще им каже баба Йелен, Джером Пол, са инвеститорите. They're not looking at the consumer price index. They do this. Те не гледат CPI. For a living, and they know exactly. Те правят това, как да кажа, вадят си хляба с това и съответно много чаткат добре нещата, къде стоят и на къде духа вятър и каква е инфлацията. Нямат нужда CPI-а от правителството да ни кажат колко. Exactly what dangerous inflation looks like, and that's why they're buying hard assets. Тъй като е много опасна инфлацията в момента и те го разбират, те купуват твърди активи, такива от които не можеш да принтираш повече. You see it everywhere. The median sales price of an existing single family home in Austin, Texas increased 33.5%. В Austin, Texas, който е един много известен, много голям град в щатите, 33% са се вдигнали цените на имотите. 33% за една година. Не за две, не за три, не за пет, не за 10, за една година. 33%. Представяш, това е равно на имотите в София от 100 000 евро до година 130, по година 190, по до година 250 000 евро за апартаментче. За 3 години от 100к стигнахме до 250к. Четвъртата 320к. За 4 години. In a single year, the median price of a condo around Miami has gone up nearly 21%. В Майами най-обикновен елементарен апартамент 20% се е вдигнал за последната една година. Now, real estate in Dade County was already wildly overheated. Now it's a bonfire. Why is that happening? Simple. Investors are afraid. Consider equities prices. И вика, нали, цените на имотите и без това бяха високи, сега още са още по-високи. Защо? Защото хората искат да затворят някакви парите. Защото разбират, че тия пари се топят. The S&P 500 is up 28% in the last year. S&P 500, най-големият индекс с най-големите 500 компании в Съединените американски щати, за една година 28% нагоре. Now, if you're looking for the real inflation rate, that's a lot closer than the CPI is going to get you. Ако търсиш истинската инфлация, това е доста по-близко
отколкото ти каза CPI индекса. But if you want to know what people who think about money for a living really think about the economy and the value of the US dollar, look at the value of cryptocurrency. Ето тук стигнахме си вече до нашата дума. Ако искате наистина да видите, само скъм да го чуя какво точно казвам. Really think about the economy? Ако искате наистина да видите хората какво мислят за економиката, the value of the US dollar? И за стойността на щатския долар? Look at the value of cryptocurrency. Погледнете цените на криптовалутите. Ето тук цените, започнахме годината на 20-30 хиляди долара, в момента са на близо 50 хиляди долара, 164% увеличаване на биткоин за последните, то не за последните 12 месеца от миналата година до сега. А не, не, то не е за 12 месеца, защото тук графиката започва от 17 хиляди най-вероятно. Cryptocurrency is by definition a refuge from inflation. Криптовалутите са по дефиниция нещо, с което да избягаш от инфлацията, защото правителството няма достъп до криптовалутите, не може да принтира повече. Единствен начин с proof of work, това коментирах малко по-рано. Плащаш си тока, произвеждаш електричество, пускаш копачките, копаеш. Не можеш да принтираш, като еврото, долара, йена и така нататък. People buy Bitcoin when they decide the US dollar is no longer safe. Хората купуват биткоини, когато смятат, че щатският долар вече не е безопасен. What's happened to Bitcoin? It's up 164% in the... Какво стана с биткоина? 165% се е вдигнал за последните 12 месеца. Ethereum, another cryptocurrency, is up 600... А Ethereum, една друга криптовалута, за която говорих малко по-рано, 622% за една година. And 22%. So you should consider that a referendum on the strength of our economic system as judged by the people who know the system best, because that's exactly what it is. So the... И така. Да, това е, това е. До тук няма да продължаваме нататък, но продължава тук на сира и тоя, дето обяснява, че о, няма инфлация, о, няма проблеми, о, няма не знам с какво, много яко го атакува и така нататък, но няма значение, това не е толкова важно. След това говори за и тоя, който също през годините се е показал като голям биткоин скептик и така нататък. И както иде, да, това е. Тъкър Карлсон, човек, който има милиони хора аудитория, в момента проповядва криптовалути на аудиторията си. Преди 10 дена той за първи път най-сетне Майкъл Селър успя да му обясни какъв е проблема с парите в момента. И проблемът е елементарен. Малко на брой хора решават колко пари да се принтират. И проблемът е, че много хора си мислят, че тия, които властват, те са интелигентни, те са умни, те ни мислят доброто, абе те ни са тъпи, ама не ти мислят доброто. Това е грешката. Грешката е, че те си хората, които вярват в управляващите, в правителството, си въобразяват, че ужасно честни хора ни управляват. Но просто не е така. И съответно, този човек най-сетне прозря къде е решението на проблема. Той не е да не е разбирал проблема, но сега вече прозря, разбра как биткоин решава този проблем. Как политиците нямат доста да принтират повече. Как тази мрежа не може да се спре. Как тази мрежа е международна, дори да има някакъв проблем в щатите, другаде ще продължи. Дори, а пък да говоря в щатите вече колко милиони хора притежават криптовалути, абсурд да бъде баннат. Знаем с Майами с кмета какво става. Абсурд да бъде баннат. По-скоро Майами ще отцепи като собствена държава, отколкото биткоин да бъде забранен в Съединените американски щати. Та този човек се пробуди. И той ще пробуди със себе си милиони хора. Следващите няколко години ще бъдат лудница.